Благодаря за интереса, за това, че сте посетили вебинара. За да изчакам и да използвам времето да се присъединят още малко хора, ще се възползвам от това да се представя с две думи. Казвам се Владимир Теохарев. Работя в сферата на финансите и банковото дело от близо 10 години, предимно в банкиране на дребно. Към текущия момент се занимавам с част от търговските процеси в Карол. За мен като човек, който се занимава в сферата на финансите толкова време, беше изключително любопитно да разисквам тази тема. Много е интересна с оглед на това, че може да се каже, че е малко по-разчупена. Беше ми много интересно защо хората в България толкова силно предпочитат лотарийните игри, билети, вместо това да погледнат към друг тип алтернативи. И се оказа, че в процеса на изследването всъщност всяко едно от моите убеждения намери, да се каже, резонна причина това да се случва. За да не забавям процеса, нека да стартираме с темата. Можем ли реално да печелим от триене на лотарийни билети и експериментът, който ще ви представя в края на този вебинар? Кое всъщност е по-добре? Да търгуваме лотарийни билети, да трием тези лотарийни билети и да се поставим късмета срещу знанията в наши ръце? В темата ще разискваме няколко основни момента. Ще направим анализ на популярността на лотарийните игри в България и тази на Форекс пазара, както и на международните инвестиционни продукти. Оценката на рисковете и успеваемостта за двата вида инвестиция, ако въобще едното може да се нарече инвестиция, и подробно ще сравним между лотото и Форекса. Какво печелим и какво губим в двата варианта ще е много интересно да се каже. И най-накрая ще финализираме вебинара с една приятна изненада, като ще разкрием експеримента, който Карол ще направи и ще се постави в рамките на един месец, за да може да е абсолютно реално и адекватно това, което правим. Много вероятно е повечето хора от вас, които посещавате вебинара, всъщност видяли сте какъв е слоганът, така че знаете за какво ще говорим предимно. Но нека ви представя няколко различни изумителни данни за триенето на билети в България. Смятам, че с това е редно да започнем. И основният въпрос в старта на този вебинар е как се случи така, че тези билети станаха толкова популярни в цялата страна. Според мен всеки един от вас може би по някакъв начин се го е задал. На практика почти вече няма българин, който да не е запознат с тези лотарийни игри и лотарийни билети. И за това нещо, както казах, си има причина и аз съм се опитал да извлека няколко основни факта за това нещо. Стотици милиони са печалбите за фирмите, търгуващи с лотарийни билети и хазартни игри в България. Забележете, само националната лотария България, именно тези две най-популярни имена, за които може би по някакъв начин косвено ще засегнем по-нататък в цифрите, които съм извлякал, за 2015 се регистрират над 200 милиона приходи. За 2016 вече е на път да стане около 400 милиона приходи, като това са данни публикувани абсолютно официално. 2014, 2015 и 2016 може да наблюдавате графиката, която съм описал малко по-надолу. Фактът всъщност е доста интересен, защото малко бизнеси могат да генерират подобен тренд на развитие в цялата страна, независимо от кой сегмент са и в коя графа попадат. Но няма нищо случайно и общо взето ще се върти около тези думи до края на вебинара. Като следващ факт може да посочим много интересно събитие, което се наблюдава, защото, както казах, има си причина за това. Едва ли много от вас знаят, че през 2012 година, чрез промяна на закона за хазарта, се дава право за легалното разпространение на хазартни игри в необособени за тази цел пунктове. Накратко, хазарта може да се продава навсякъде около нас и според мен ние го забелязваме. Не знам доколко сте обърнали внимание дали стоите на бензиностанцията, човек пред вас си закупува билети или някъде бързайки да си вземете покупките от магазина, отново се случва същото нещо.
Заобикалят ни и малките будки навсякъде, където това сякаш започва да става тенденция. Дори вече на мен лично наскоро ми направи впечатление, че минавайки по тротуара гласови и така реклами се чуваха от различни будки. Отиваш да си плаща сметката, отново абсолютно идентично се получава. Хората сякаш започнаха масово да трият тези билети с някакво очакване за сбъдване на много сериозни мечти. Като трети факт ще посоча, интересът от 2010 до 2016 година бележи страхотен ръст. След 2012, всъщност, при влизане на този закон, на практика няма българин, който да не е запознат с продукта. За да направим този вебинар с колегите, се постарахме да извлечем страшно много информация по отношение на това колко са популярни игрите, какви са формите на игри, какво се случва. Оказва се това, че всякакъв тип прослойки в населението в България всъщност са абсолютно запознати с този тип хазартна дейност. Започнахме да заприличваме на някакво стадо в това отношение с оглед на това, че хората изцяло влизат в тази тенденция. Като четвърти факт, най-голямата компания, търгуваща с хазарт, забележете, това е изключително любопитно и когато аз също го проучвах, така ми беше много интересно да го разбера, не можех да повярвам на данните, защото 1100 обекта има за залагане, които са официализирани и около 5000 точки за продажба на лотария. Не знам дали ви прави впечатление, но това е изключително сериозен момент. Това се казва национално покритие, национален мащаб. В работата си до момента аз съм се занимавал с търговски процеси, които обхващат регионални и национални структури и съм напълно наясно с това колко е трудно да обхванеш такъв тип маса, особено в национален мащаб и какви усилия коства. По отношение на маркетинговото позициониране, на търговските системи и въобще търговските практики, които се използват. Но какво всъщност означава всичко това? За какво говори на практика? Математически погледнато, ще е забавната част на нещата, шансът да спечелим около 1000 лева е над 1 към 500 хиляди на тираж. Шансът за печалба на по-големи суми възлиза около 1 към 10 милиона. Тук само ще направя една вметка. За различните лотарийни билети, независимо от коя компания се дистрибутират, както се опитах да вкарам в предния слайд, е, че само една компания, която разглеждахме, дава тези цифри, но различните лотарийни билети този шанс понякога възлиза на 1 към 25 милиона, 1 към 15 милиона и това са изключително сериозни цифри. Много от вас се запитват най-вероятно, въобще възможно ли е цялото това нещо. По телевизията постоянно гърмят, така да се каже, на реклами, кой какво е спечелил. Всъщност да, това е абсолютният факт. Все пак някой на милиони успява да спечели. И въпреки всичко, отново за всяко нещо си има причина. Няма нищо лошо тези хора да печелят. На практика този бизнес, както показахме в първите слайдове, е изключително успешен. Ако при правилното му позициониране не е проблем да се дава някакъв процент в парично изражение, който, повярвайте ми, не е много голям. Шестият факт, който сметнах за доста интересен, е в комбинация с това, че тиражите се обновяват постоянно. Всеки билет има собствена ликвидност и клиентът, когато купува от различните видове тиражи, всъщност, реално погледнато, шансът при него за получаване на някакъв тип по-висока печалба, действителност намалява страшно много. Не знам дали сте се замислили, само една от компанията дистрибутира над 23 билета, а много други допълват бройката според мен на пазара, тъй като не успяхме да получим точна цифра, но в обращение са над 50 билета от различните компании. Какво ви говори това? Това са 50 билета с абсолютно различни тиражи, всеки един се продава отделно. За тиражите ще се опитам да ви обясня малко по-подробно. Всъщност, въпросът тук какъв е при хората повече. Изхождаме като хора, които се интересуват от финанси и от начина, по който ние може да получим алтернатива срещу знанието. Колко даваме за билетчета? Нашето проучване показа, че билетчетата в България, които се трият и които са в момента най-популярната форма на такъв тип леки хазартни игри, би ги сложил в кавички,
варират от 1 до 10 лева в зависимост от производителя и от обещаната награда. Средната цена обаче на всички билети варира около 5 лева. Това е цената, която българинът заплаща, забележете, почти ежедневно. Почти ежедневно, а има българи, които дори надхвърлят тези 5 лева, но сме се спряли в някаква средна величина, за да участва в тези игри. Това ни накара с всичките ми колеги тук да се запитаме защо това е толкова популярно и какво води тази популярност след себе си. Всъщност на какво се дължи всичко това? Изумителни данни наистина за тренирането на билетчета може да сложим като един пример. При ежедневна покупка на билети за един месец, за билети по 5 лева, ние всъщност даваме около 150 лева, който за българския за българския стандарт 150 лева за лотарийни игри си е изключително голям процент, така да се каже. 150 лева всъщност може да кажем, че някои хора дават и до 160, 180, нали, спрямо проучването, което правим. Това са си около $100, както и да ги погледнем. И аз лично опитвам се да си обясня защо хората действително са склонни да дават около $100 на месечна база, за да си тестват късмета. И си запитах следния въпрос: какво ни дават тези лотарийни билети? Може би основните фундаменти тук са следните. Дават някаква надежда за голяма печалба. Сякаш това нещо е заложено при нас. Дават едно очакване за нещо хубаво, за ниска цена, ниска добавена стойност. Много е важно да кажем, че всъщност отнемат малко време. Българин много обича нещо да му отнема малко време. Колкото по-малко време отнема нещо, толкова по-приятно и атрактивно е то. За сравнение ще кажа да прочетете една хубава книга икономическа, ще отнема доста повече време. Възможно да се забавляваш в масова игра, която всеки познава. Това е психологически фактор. Обикновено хората се делят на различни групи, на маси. Когато става въпрос за някакъв тип ентертеймент, забавление, нещо, което би могло да ги привлече, да ги увлече, те обикновено търсят групови занимания. Такъв тип групови занимания винаги са много по-успешни, когато хората и участниците в тях взаимно познават правилата на играта. Много е лесно да събереш различен тип групи в различен тип типажи, когато правилата на играта са ясни, регламентирани и са много познати от всички участници в нея. Именно за това е много важно. Дава емоции. Разбира се, че дава емоции. Очакването всяко едно, независимо от какъв тип характер, събужда емоция в човека. И така да се каже, прескача дори личностния интерес, съображения. Може би сте обърнали внимание, че човек под емоции е много склонен да взема различни драстични решения, които са чисто моментни. Не те кара да чакаш, резултатът идва веднага. Още повече, това буди още по-голям интерес при хората, защото отново се връщам към по-горните точки. Всичко, което може да се материализира като стойност на момента, бива много интересно определено. И изкарал съм един съвсем обикновен пример, който е като някаква важна подробност. Какво значат всичките тези тиражи? Преди малко се опитах да спомена за тях. Около 23 билета само при единия производител. Опитах се да си направя няколко чисто математически изчисления. Всъщност, как се случват нещата. Фанах един съвсем произволен билет, който и да е той. Опитах се да хвана на всичките 23 билета. Отзад много ясно са описани нещата. И си заложих няколко функции. Примерно, един от билетите в тиражите, в който участва, са около 2 милиона билета. Както казахме, доста от тях участват в 10 милиона, в 25 милиона има билети, които участват като тиражи, в 15 милиона тиражи. Примерно, този, който съм изследвал, около 2 милиона. 1 милион награден фонд. Един билет, който печели 250 хиляди, голямата награда, така да се каже. Всеки ден се купуват хиляди от тези билети. Тиражите са огромни. И по пътя на логиката, ако се продадат всички билети, все някой трябва да спечели. И най-вероятно е точно така. Всъщност обаче какво се получава? Различните билети имат различни тиражи. Всеки един от тези тиражи обикновено револвира в рамките на 1-2 месеца. Всеки билет във всички различни игри сменя тиража си. Това означава, че шанса ни за печалба при големите награди, особено обърнете внимание,
бих искал да ги диференцирам под 1000 и над 1000, но особено при големите награди той се рестартира почти всеки месец, в зависимост от различния билет и тиража му, на невъзможен. Те е 1 към 10, 25 милиона, 15 милиона и така нататък. Сами може да стигнете до извода какъв е реалният шанс един човек да спечели голямата награда, така да се каже. Под голямата награда имам предвид това, което стои най-отгоре. Естествено, малките награди, особено под 1000 лева, имат една обща тенденция при всички билети. Те са горе-долу някъде към статистика 1 към 500 хиляди. Те затова са много по-чести, много по-често се печелят, много по-големи са като обеми. Но надали това е така по-интересният момент. Обърнах внимание на нещо много конкретно. Всъщност, изследвайки така статуса на хората в България, в Европа, защото в интерес на истината за България нямаме такива конкретни данни, но за Европа намерихме, какво установихме? Богатите не играят лотария. Само 6% от богатите хора се надяват да оправят живот с един удар от тотото, някакъв тип лотарийна игра, в сравнение с 75% от хората в доста по-лошо материално положение. До какъв извод стигнах аз на практика, когато изследвах тези резултати, че мечтата за някакво бързо забогатяване, за бързи, за лесни пари, имам чувство, че се превърна в един национален спорт. И това е и причината, за да задълбая много сериозно в този вебинар, защото пак ще се върна към началото. Аз се занимавам с финанси от много време. Много време, 10 години почти вече ще станат, но това е изключително болезна тема за мен и много исках да разбера какво се случва. Обърнах се към моите колеги от Карол, за които пак казвам, ние работиме съвместно и ми беше много интересно как стоят при тях нещата, затова реших да съпоставя два конкретни продукта. Повечето от вас знаят много добре, нали, за какво ще говоря, но аз съм маркирал буквално 3 акцента. Маркирал съм международни пазари, който е популярен в целия свят. Исках да взема нещо, което всъщност е наистина популярно, наистина познато, генерира уникални обеми. Обемът на търговия с валути в световен мащаб възлиза на над 5 милиарда. В сравнение с другите маркети, особено в цялата финансова индустрия, това е може би най-големия маркет, който може да познава в момента модерния човек. Тук е момента съответно да кажа, че аз не съм трейдър. Ще говоря няколко неща за Форекс, за международните пазари, но аз не съм трейдър. Както казах, аз съм човек, който се занимава предимно с банкиране на дребно. Работя по търговски процеси, но не съм трейдър. И това е много интересно за мен. Защо се получава по този начин? Аз лично искам да разбера каква е психологията на хората. И ето още малко изумителни данни пък за Форекса, които открих като един втори факт. Възможността за реализиране на печалба с минимален обем в дългосрочна перспектива. Това е нещо уникално. Само $100 са достатъчни за да стартираш. И така, когато разбрах всъщност каква е горе-долу съпоставката между двете неща, реших да ги измеря на една везна. $100 на месец за лотото или $100 за Форекса. Така прецених, че може би ще вляза още по-навътре в материята и си казах, минималното количество вземане на една позиция в случая е горе-долу колкото едно лотарийно билетче, около $2. Средното билетче, както казахме, около 5 лева, 2, 3, 5, 7, 10 лева и така нататък. Но има още по-интересно нещо, което пък прави впечатление, когато изследвах и този пазар. Популярността на международната търговия, въобще тук не визирам само Форекс, визирам договорите за разлика, визирам индексите, но пазара в България всъщност познава само 2% от българите са избрали такъв тип алтернативна инвестиция. За равносметка ще ви кажа, че в развитите европейски страни този процент е над 30%, за САЩ говорим над 50-60% и много по-нагоре, особено в зависимост горе-долу от региони, от всичко останало, но в годините цикличността в България, това, което ние успяхме да извлечем като информация, че от към 2000-та година така се стартират нещата. 2008 година действително си има някакъв пик, който в момента отново се балансира, който си има своята икономическа обосновка, всички сме наясно горе-долу какви
периоди са тези цифри за България, въобще в икономически аспект 2000 до 2016 година. Не е ли интересно само как билетчета са по-популярно средство за управление на пари в България? Моля ви да обърнете внимание точно на това. Всъщност, управление на пари ще ви се стори странно, когато казвам билетчета, но управлението на пари в действителност, целият паричен поток, не означава да го разглеждаме като нещо изключително сложно. В едно домакинство това е именно даването на пари за нещо и получаването на добавена стойност срещу него. Това, което искам да конкретизирам е, че действителност управлението на пари, билетчета са много по-популярни. 98% популярност на билетчетата в България спрямо 2% на финансовите пазари. Забележете каква е разликата. И тук се запитах колко даваме ние, примерно, ако искаме да работим с Форекс, с договори за разлика и така нататък. Минималният вход е $100, за напълно достатъчно, за да започнем една реална търговия. 30 дни, около 5-6 лева на ден. В зависимост от курса на долара, на практика са около $100, както конкретизирахме. Достатъчно да отделяме по около 10 минути на ден. Някой от вас сигурно ще казва, да, трябва да си професионален трейдер. Отново се връщам към това, че аз не съм такъв професионален трейдер, просто се занимавам с такъв тип материи и всякакъв тип финансови инструменти. Обаче тук е интересно. Изумителни данни отново. Какво за Форекса? Съпоставяме с тези данни, които ни дават и билетчетата. Добавената стойност за това, което плащате, дори да не решите да търгувате на този пазар, познанието за международните инвестиционни пазари отваря мирогледа ви в много, много широк спектър. Уменията сами да контролирате възможностите си за придобиване на какъвто и да е било доход или за финансово ограмотяване, въобще не е за подценяване, повярвайте ми. Влизам към третата точка, която съм казал, окей, обаче с билетчета всъщност се забавляваш. Да, с Форекса и въобще с този тип търговия отново може да се забавляваш. Изследването на този тип процеси, особено за хора, които са жадни за някакъв тип знания, е изключително обогатяващо. Емоция и надежда за печалба отново е на лице, но тук вече всичко е под твой контрол. Учите на контрол над емоциите ти. Можеш да се научиш да управляваш парите си по твой модел, по твой начин, по твой психологически принцип, без да се налага да генерираш само, праволинеен паричен поток, който да е изходящ. Изразяваш някакси така, опитваш се да се възстанови, израстваш психически, когато се занимаваш с такъв тип знания, обучения, начин, по който опознаваш такъв тип широка материя. Започваш да различаваш нещата по коренно, по собствения начин, по който ти ги виждаш, защото това е огромна материя, която действително всеки един от нас може да приеме по различен начин. Разчиташ на себе си, вместо да се надяваш на късмета, и според мен това е едно от най-важните неща, защото крайно време е това да го осъзнаем българите, че никой няма да дойде да ни помогне от някъде нещо и да ни даде безплатно. Повярвайте ми, няма да стане. И аз си задавах още няколко въпроса пък следствие на това разискване. Защо в България хората разчитаме повече на късмета си, отколкото на самите себе си, и го приех като някакъв тип кауза, повярвайте ми. Защото работя доста време с тези инструменти, работя в сферата на финансите, срещам се с страшно много хора и винаги съм се питал защо така неуверено подхождаме към нещата, че да чакаме на билетчета да ни оправят живота. Но всяко нещо зад себе си всъщност крие някакво следствие, защото цялостната ни система може би е такава в България. Хората сме по-негативно настроени за различните опции. Винаги имаме виновен. Тук е момента, в който аз ще кажа не е така, повярвайте ми. Ние сме причина номер едно за това, което се случва, това, което правиме и това, което идва в следствие на нашия труд. Може би ако успеем да обърнем тренда и да поставяме първо себе си като основно действащо лице за съдбата, която ни следва, тогава нещата ще се преобърнат по по-различен начин. И какво очакваме, на какво се надяваме триейки тези билетчета, също беше много интересен въпрос, защото това е маса, това са над 90% от хората в България, трият билетчета всеки ден и генерират милионни обороти. И основният въпрос е, може би, какво чакат хората.
Какво чакат? Живота им минава в очакване, в крайна сметка. Това е. За да стигнем там, където искаме, трябва просто да тръгнем. Не може просто да чакаме нещо да се случи. Имаме отправни точки, действаме. Защо тези... направихме отново едно така поручване, защо хазарта е предимно толкова популярен в страни с ниско ниво на грамотност и в страни с по-нисък стандарт на живот. Повярвайте ми, отново си има обяснение за това нещо. Действително хората много по-лесно приемат такъв тип продукти, много по-лесно оперират с тях, много по-податливи са за това. Както казахме преди малко, правилата на играта, когато една игра е много позната на хората, тя става много по-популярна, много по-интересна и когато хората нямат алтернатива и определено са сведени в момента, в който не намират варианта да се включат в различен тип перспектива, тогава може би прибягват към най-лесния възможен вариант, а той не винаги е най-правилното решение. И тук идваме до момента, в който ще кажем, избора е изцяло в наши ръце, в крайна сметка. Какво бихме избрали? Ние искаме да си направим едно изследване, което е в Карол. И си казваме, окей, имаме един месец, какво бихме избрали за следващият месец? Да търкаме билетчета или да си пробваме да поопознаем малко финансови пазари, да се обогатим. Не казвам, че трябва да търгуваме, моля ви се, нека да го конкретизирам това нещо. Казвам, може би трябва просто да се обогатим, да прочетем една книга за финанси, да видим малко какво се случва, какво правят хората по света и да се обърнем към себе си, да разчитаме малко повече на самите себе си. Изборът е изцяло в наши ръце. Какво е важно да знаем, ако работим с една Форекс платформа? Това може би ще е интересно за хората. Всъщност много хора мислят, че трябва да си експерт, но истината е, че просто трябва да се насочиш към правилния брокер. Аз пак казвам, нямам толкова опит в тези Форекс платформи, в работа с тях, но определено не търгувам агресивно, не се занимавам с някакви жестоки спекулации и така нататък. Просто интересът ме води към този тип бизнес. Важно е да намериш някой, който да ти обяснява платформата, да ти помогне с първите стъпки, да те въведе в материята. И много е важно да знаеш, че тази материя е много голяма и не е необходимо да работиш на експертно ниво, за да участваш на нея. Дори в Карол се предлага доверително управление, забележете. Това доверително управление дава изцяло възможност клиента да гледа какво се случва. Лично за мен това е изключително интересно, защото аз не се чувствам примерно подготвен да търгувам сам големи експозиции и така нататък. Предпочитам, честно казвам, да се доверявам на експерти, които имат над 20 години опит в това нещо. И как да избереш с кого да работиш? Стабилна компания, фирмата да е лицензирана с дълга история на пазара, това е абсолютно задължително. Трябва да има персонално отношение към брокерите, защото брокерите са страшно много в България. Там, където срещу теб стои робот, аз лично винаги съм бил на този принцип, че хората са най-важни. Там, когато стои робот срещу теб, лично според мен персоналният контакт не се получава. Дори когато говорим за материя като финансите, личният, персоналният контакт, скъсяването на дистанцията ускорява много редица процеси и обогатява човека, който се възползва от различния тип асортимент или продуктова гама, повярвайте ми. Така че персоналният контакт, търсете го, това е много, много важно. Прозрачност в отношенията, абсолютно задължително. Договорни отношения, всичко трябва да е прозрачно, трябва да се вижда, не може да има скрити подводни камъни, сме се нагледали на доста тип такъв, на много такова поведение в България, не само в нашия бранш, но и в много други. Съдействие от брокера за навлизане на начинаещите. Много е изключително важно да ви помагат, когато се отнася до ресурса, който ще приемете първо и ще се запознават с даден тип материя. Клиентските сметки трябва да са в различни валути. Институцията, която много е важно да изберете институция, която работи с чуждестранни компании. Трябва да са в друга валута, в други институции, които могат да защитават клиента.
при фалит на компанията. Това е изключително важно. Примерно сега, както е в Карол, ние работиме с изключително големи компании като партньори и вече нещата изглеждат много по-различно. Лицензирани финансови институции сме над 20 години история на международните пазари. Работиме с едни от най-големите в света партньорства с тези компании като Interactive, Schroeder, CMC Market, световно известни, така че това търсете го на всяка цена, защото в крайна сметка това ще ви говори с кого работите. Предлагаме гъвкаво доверително управление, както казах, на валутни портфели с акции, защита интереса на клиента. За всеки, който не е подготвен, защото имате преди, че хората в Форекс пазара действително съм забелязал, че правят така доста фундаментални грешки или много сериозно, агресивно търгуват. За всички, които не са подготвени, това вече е продукт, който е достъпен почти за всеки, особено който спестява пари под някаква форма. Буквално $1000 или евро са достатъчно да стартирате, но това не е темата ни на разговор. Минаваме напред. Защо не си направим един експеримент, който да следим заедно в Facebook групата ни? Аз лично ще вложа $100 като непрофесионалист в MetaTrader 4 и ще започна да ги търгувам. Ще търгувам валута, ще закупя различни билетчета за $100 също така и ще трия по едно-две на всеки един ден. Какво целя с това нещо? Искам да тествам един експеримент. Както казах, приел съм го по-скоро като някакъв тип кал за това нещо, защото за мен е изключително важно да изследвам защо българина предпочита да разчита на късмета си, отколкото на самия себе си. И един месец ще тестваме цялото това нещо. Ще го стартираме от 10 май до 10 юни. В рамките на всеки един ден ще трия себестойността на тези $100, ще ги разпределим в 30 дена и в края на месеца ще искам да сравня резултата и ще се опитаме да си отговорим на тези въпроси. Да държим парите си под наш контрол, търгувайки на FX пазар, било то договори за разлика или каквото и да е, какъвто пожелаете финансов инструмент. Всъщност. Просто разчитайте на себе си и на знанията си или да разчитаме на късмета си, търкайки билетчета. Много ми е интересно да проследим заедно този проект. С този вебинар исках да сложа началото на всичко това, защото нашето изследване в Карол ще се задълбочава в следващия месец. И препоръчвам на всички, които присъстват тук и на всеки, който би могло да е интересна тази тема, защото триенето на билетчета всъщност се оказва една от най-актуалните теми в последните 2 години по нашето изследване, не само в медиите, а и в цялостното пространство. Нали? И искаме да изследваме заедно. Всеки ден ще снимаме по едно видео, ще търгувам лично, аз пак казвам, аз съм непрофесионалист, ще заложа $100 в MetaTrader, ще търгувам с тях. За себестойността на $100 всеки един ден ще триеме и билетчета и ще гледаме заедно наживо в видеята какво се случва. Посетете групата на Карол Traders Community, там ще се проследява абсолютно целият този процес. Всеки ден ще коментираме какво може да направим, какво не можем, откъде може да черпим източници. Не забравяйте, че там има лайв чат, на разположение ще е целият екип да отговаря на различни видове въпроси и се надявам на 10 юни да си отговорим действително заедно на въпроса, кое всъщност ще е по-важно. Това, което искам да кажа, нали, е, че аз не мога да повярвам, че в България повече хора разчитат на шанса, отколкото на знанията. И моята кауза е да подтикна, особено младите хора, да разчитат повече на себе си, да учат повече, да четат повече, да се информират повече. Не агитираме никой да тръгне да търгува или така нататък. Просто разчитайте на себе си. Оттам нататък това ще отвори много различни възможности пред вас и се надявам заедно да достигнем до много изводи. Това ще е полезно и за нас, естествено, с оглед на това, че ще разберем къде всъщност се крие основният проблем. 98% хората в България да познават лотарийните билети и 2-3% особено от младите хора да познават различен тип финансови инструменти, което само по себе си говори достатъчно за представителната извадка на това колко финансово грамотни сме всъщност българите. Благодаря на всички за участието в този вебинар. Силно се надявам да следите процеса, който ще продължи в Карол Traders Community